Е, това е от Скопие. Това е от Скопие. Това е добрите модели. Както вече господин Димитров ви запозна, вече 4 години имаме финансова подкрепа за много от нашите мероприятия. Заради това успяваме и така. И екипи на пожарната. В момента идват екипи на Столична дирекция пожарна безопасност и защита на населението. В първата къща виждате има... Евакуация в втората къща на пострадалите. Ще наблюдаваме сами уредби, която е изключително важна, много че има повредени тротоари. Агенцията на ЧЕС приключват и в момента се установило, че има... Ето тук ще поздравиме участниците. Управления за вас, правите се отлично, както се справяте и в реална ситуация. Имали сме възможност, за съжаление, да наблюдаваме реални ситуации, за още по-голямо съжаление.